Здравейте! Вие сте с каналът на Ляв прав. Днес на гости са ни не кой да е, а едни от най-добрите боксери на България в лицето на Григор Саруханян и Здравко Попов. Здравейте, момчета! Благодарим, че приехте нашата покана. Много се радваме, че сте тук и искам да ви пожелая успех в предстоящите битки на Max Fight 54 и двамата играете за титла. Гриша, ти играеш за титлата на Max Fight с Борислав Велев, а Здравко ти с Владимир Георгиев за титлата на България. И най-интересното е, че и двамата играете в една и съща категория с противниците си. 76 и 200, нали така? Точно така. Много интересно. Може да се получи направо като формен турнамент във времето. Победителите да играят заедно и загубилите също да играят заедно. Според мен ще е много интересно. Абсолютно, да. Много добре звучи. Общо взето, как си, Григор? Как се чувстваш? Добре. Подготовката как върви? Настроението как е? На какво наблягате в момента? Еми, в момента завършени подготовката от 20 дена бяхме в Белмакен с доста сериозни спаринг партньори, както един е до мен е Здравко Попов, да. Петър Драганов, братя Гълчовски. Така че 20 дена наистина много сериозна подготовка имаше и както спаринги, така и физически. И чувствам се перфектно. Може би да кажем, че в такава форма никога не съм се чувствал толкова добре да се чувствам. Свалих доста килограми излишни, които не ми траяха, така че наистина чакам с нетърпение 2 юни да показвам най-добрия резултат. Изглеждаш, да, изглеждаш доста добра форма. Казваш, че сте играли с Здравко. Както знаете, повечето от хората, които следят канала ни... Той също е обратен гард. Да, Здравко е обратен гард. Ти си играл и с Рой спаринги, и с Здравко спаринги. Кой ти се струва по-труден? Разбира се, Здравко много по-опитен, много по-добър от Рой, така че Рой не може да броим в тази гледна точка. В смисъл, били сте си много взаимно полезни двамата. Разбира се, с него имам аз един мач, така че затова ние събрахме най-добрите бойци, може да се каже, на България в Белмакен, да направим най-добрата подготовка, за което благодаря на моя треньор Веселин Кирилов. Направи ни най-уникалната подготовка в Белмакен. Така че и както Здравко Попов, така и Петър Драганов. И двамата ми играеха обратен гард. Топ боксьори наистина, така че взаимно се помагахме един на друг, защото това нещо ще го покажем, резултата наистина ще го видят 2 юни. А то от тренировъчния процес идва и самочувствието, вече се чувстваш супер уверен, предполагам, в възможностите си. Когато един шампион, когато играе с шампиони, разбира се, и самочувствие, и самата игра, ти е съвсем друго. Не може да играеш ти с слаби боксьори и да очакваш да се качиш на ринга с шампион и да се чувстваш и да имаш самочувствие и да играеш тази игра, да очакваш, която мога да направиш. Да, общо взето си създаваш някаква фалшива представа, че си някакъв много добър боксер, но всъщност не си се тествал с наистина, нали, качествени боксери, за да видиш къде се намираш. Разбира се, защото фалшивата работа идва от това, че слабите боксери не могат да ударят така, както ударят един интелигентен шампион. Не могат да те вкарат в тези ситуации, в които приедно би попаднал в един сериозен мач. Разбира се, и когато ти получаваш тежки удари и тогава се осъзнаеш какво се случва с тебе, защо не виждаш ударите или защо не фащаш точния правилния дистанция, а това нещо дължи единствено на това, че не си направил с подходящите хора спаринги. Затова са много важно в бокса спарингите с най-добрите. Така че аз мислям, че този път наистина ние наприхме най-добрата подготовка с най-добрите спаринг партньори, така че аз и Здравко ще покажем на 2 юни наистина на топ ниво. Аз точно това исках да ви питам, а на спаринги примерно с максимална сила ли играете или редувате примерно спаринги по-технически? Различно. Първия път от началото така се фърлихме повече, после почнахме, нали, да играем по-коректно. Но да търсим, примерно аз и той сме такива, познавате ни добре, какъв стил. Технични боксери, да, техничари сме, много, и много технични.
И гледахме да се изложим като игра на котка с мишка, знаеш как. Да. Общо взето много сериозна подготовка, защото и Петър Драганов е в много добра форма. Да, братите Вълчовски също са много корави момчета, така че предполагам било много тежко на спарингите на секцията. Не случайно взехме Петър Драганов. Да. Знам, вие дали знаете, всички знаят, че Петър Драганов е накълтирал Рой. Рой в едно, да, на аматьорско състезание в Ямбол, ако не се лъжа. Не, в Пазарджик тогава. В Пазарджик ли? Да. Тоест, само знае, може би, слабите страни. Ми да, заради това той беше, така че той ни е много полезен, както ние на него, така че и той ще има... А той като цяло е много голям темповак, много да, тежко, той е, също може би, голям момче, доста неприятен съперник като цяло. За мен лично той е може би един от най-тегавите в тези категории. Да. Хубавото е, че последно време има толкова много боксери като него, като Йосиф Панов, като вас, като Вари, като Рой. Стана доста интересно в професионалния бокс в България и предполагам, че става все по-интересно. Ми ние със Здравко наистина се радваме, че така паднахме в една гала и че наистина в нашата категория сме няколко човека, защото ние знаем, че нашите приятели, фенове, знаем, че се радват, когато ние играем с по-сериозни боксери, така че тук стана малко интрига така. И ние затова с него се събрахме и на хората да е по-интересно, да се подготвиме и да има някаква по-сериозна тръпка, така че надявам се. То наистина... се получи малко по неволя, ама като два лагера, все едно Влади и Рой и вие двамата. И те спомагат взаимно, защото Рой е обратен гард, като Здравко и в обратна посока. За съжаление, виж сега, те нямат други спаринг партньори. Да, да. Те нямат други спаринг партньори, защото в бокса много трудно се намира спаринг, добри спаринг партньори, така че основно в България. Да, и заради това те затова си играха двамата. И... Това е хубаво, че може да си помагате и че нали, сте в такива взаимоотношения, в които нали, може да си помагате, въпреки че сте в едни категории. Нищо, че в бъдеще може да направите приедно някакъв матч, то спорта си е спорт, а приятелството си е приятелство. Сега, когато ще излезете на матч, тогава, нали, естествено, вие си всеки си защитава него. Така е, но трябва да сте хора. Важното да има, аз винаги съм казал, че най-важното е да има уважение и да има респект един към друг. Аз, когато един човек виждам, че няма никакъв респект към мене, разбира се, че и аз към него не мога да имам никакво уважение. А ти почувстваш, че Рой не изпитва респект към разбира теб, се, да. Аз доста съм го помагал на това момче, така че с каквото мога, винаги съм го уважал и тази постъпка, която той го направи, изобщо не е окей, защото той не ми се обади по телефона да ме предложи да се бие с мене. Аз буквално ми се обадиха хора, които не са в сферата в спорта, говорят, Рой ще презвикват и знаеш, той ще накълтира първия рунд, така е говорил на секаре и е таки приказки, ама точно това е част. Аз точно това гледах в едно твое интервю, че казваш, че той не ти е звъннал, примерно да се разберете между менеджерите. Точно. Васко да речем да говори с Веско и да организирате нещата и да абсолютно се случат. А е почна да говори преди това как ще презвика на мас. Почнаха да говорят хора, които изобщо не така, на съвъртата среда нямат нищо общо със спорта и мене това нещо ме дразни. И защото и килограмица ни 10 килограма, изобщо не очаквах, че той наистина може да прави това нещо. Аз го разбирам, той го прави малко пиар, защото все пак Рой, никой не го знае Рой кое. А като насякъде, ако трябва да кажеш Григор Серхан, всеки къде знаят. Знаят какво съм направил, на какво съм пособен като спортист, какви качества имам и какви успехи съм направил. Реално, защото аз 10 години имах прекъсване. Тия момчета какво направиха за 10 години? Никой. Нищо не са направили. Не са постигнали никакви титли, нищо, никакви успехи. Аз след 10 години се завърнах. Отново имам 19 победи и WBC пояс в момента съм носител. А предстои ли ти защита на този въпрос? Разбира се, евентуално след този мач. До края на годината аз трябва да го защита. Най-интересното, че на 24 юни отново ние заминаваме в Германия. Ще бъда втори българин след Кобрата. Разбира се, имам възможността и честа. Ще се бием пак отново за доста сериозна титла. А, така това че... е супер. С германец се бием с 20 на 0, така че... Ти беше играл с един германец, който има мач с Били Джо Сандърс. Да. И доста добре се представя, аз гледах мача, много, много добре. Малко ни резаха там, защото реално за мен аз там... То е много трудно така да ти дадат победата навън. Всеки един боксер го знае в нашите среди. Като не мога да го накълтираш. И затова края на юни се надявам следващия германец да бъде накълтиран, да мога да вземе. Силно ти го пожелаваме с Тинко и да носите успех на България. Исках да задам един въпрос към Здравко. Здравко, тъкно ти като си буташ така ръката. Ти имаш много сериозна контузия в ръката. Успя ли да се възстановиш и има ли шанс това да ти попречи примерно да се представиш на 100%?
Ами, има доза риск, да. Не можах да се възстановя 100%. Две операции, които са неуспешни, но съм намерил начин да... Защото последния път, даже като се видяхме в залата, видях, че ти тренираш с една шина. Да. И тъкмо това исках да знам, дали ще можеш да си на 100% и дали има някакъв шанс пак да направиш някаква беля с ръката и дали има това го, би да. Ти попречил. Има го шанса, защото тя не е възстановяла на 100%. Но... То общо взето няма пълно възстановяване, така да, като те да. Слушам. Трябва да направя още една интервенция, която е много сериозна. Аз ти вече правиш големи подобна. Паузи след това, нали? Да, като има някаква да. Операция. Тя самата после... операция сама по себе си е много сериозна травма. Може би не ти дават гаранция, че пак ще се възстановя. Не, а и аз вече не искам ти да... Ти нямаш никакво това, доверие, което изпитах, не искам повече да го изпитвам. В смисъл нищо... Решил само, че ще и да гърб. А това пречи ли ти в момента психически? Ами да, има го в зара, да, има го в зара. Пречи ми е така да си помисля, примерно, защото аз знаете, цял живот съм правил само това нещо. Да. Бил съм добър, все още съм нали, добър в това нещо. Три години бях извън играта. Повлияваме. И така, като си помисля за напред, за в бъдеще, защото аз не искам, нали, на мен сега целта ми е шампион на България, но моите цели не спират до там, аз искам да, да вляза в топ 50, в топ 20 в света, че нали, по-напред, като всеки един, да. Имам си, да, имам си, обаче, като си помисля как ще е ръката, прямо тук искам да изкажа благодарност на доктор Мариан Добрев, който беше главната причина, който ми даде така увереност да се завърна. Той много ми помага. Постоянно ходя при него на инжекции, на разни терапии. Не е много окей. Той е свидетел как заминах на Белмекен. Два дена не мога да си намеря място. Една инжекция ми поставяха. И то от началото, да, понеже имаше инжекции, нормално е вътре... Възпаляване. Да, възпаляване, да ми може се раздува да ставата. Да, и много ме болеше, аз направо беше ужас. И ми трябва да внимавате, особено на матча, някой добър кътмен трябва да ти навие хубави бинтове. Еми да. Той Евгений Донев навива перфектно да, бинтове, но да. Трябва да му обърнете малко по-специфично внимание. Ами, на това. То няма кой знае. Колко да се нави повече от да. Определеното. Знаеш, че си има правила. Няма да има никакъв проблем, тъй като наприхме така сериозна подготовка и толкова много спаринги наприхме. Не е имал такъв проблем, да. След което началните... Да, ама да, аз играя с шината там, пък на матча не мога с да шина пази. Да играя. И аз играя с обезболяваща инжекция винаги преди матча. Но те като сложат хубав бин, то догоре ще имитира тая шина малко. Абе не, баш, те, защото тя тая шина фиксира сама. Из цяла ръка. Фиксира самата ръка. На мен проблема ми не трябва да се движи, разбираш. Да, те повечето контузии стават да, при грешна позиция. Аз имам Марто Деза са води това нещо и заковаване на китката. Имам тук имплант, който... Виж сега тая ръка, виж тая. Не е толкова мобилна. А здравко, исках да те питам, защо се върна във Велико Търново? Ти имаш един период, в който беше в София, водеше тренировки дори в Пулс, тренираше в залата на Антон Петров. Ами върнах се поради причината, защото първо да почна от там, че заминах за София заради контузията. Защото не виждах смисъл да седя във Велико Търново. Не можех да тренирам. Искаше да се установиш, да работиш. Да, да, нещо друго да правя, да. И нямаш какво, бях се направил на заличка, аз все още се имам, все още водя там тренировки. И реших, че няма какво да правя там. И заминах за София, отидох да работя, както знаете, в този фитнес. Да. И съответно, известно време прекарах там и вече... Там, нали, благодаря на моят приятел Марчо Марков, който ме свърза с Мариан Добрев и оттам станаха нещата, нали, пробвахме някакви... Терапии да пробвам. Да, почнахме, да, някакви неща да експериментираме, нали, да. И стана така, че в един момент, както, нали, бях треньор, изведнъж чух, че има Max Fight 50 във Велико Търново и тогава аз много се развълнувах, викам... Дай, викам поне още един матч да направя, тъй като бенефис. Да, викам като бенефис, звъня доктор Добрев, му към слушай, те, има ли вариант да направим нещо преди матча на инжекция, нали, предна ръка. Аз бях почнал да играя само предна ръка. Чувствах се добре. И той вика, да, ще го направим. Обадих се тогава си на президента Макс Файт, викам, може ли да ме вкараш, за което съм много благодарен, но знаеш, апетита идва сядането. Победа. И отидох, направих го мача, видях, че ръката, нали, с инжекцията преди това, видях, че след това болеше ма доста, обаче се очумя, просто нали, натъртено и се върнах пак на лятото на морето, къде съм си вече
трета година съм си по Созопол. И се прибрах оттам и в един момент щях да си идвам към София. Обаче така малко в личен план имах някакви затруднения и разминавания. Задържах се повече в Търново и реших да пак да започна да се тренирам. И това ми дойде на мене, моя идея е това нещо да го направя с шината. То работи доста добре. Експериментирахме, да. Отидох, обадих се на доктора, викам да направим те. Искам да видя, защото аз още даже с него имах един лагер преди години, той помниш, играхме пак още преди операция, да се предна ръка играе. Тинко много добре знае, не сме Тинко. Значи, аз в този момент... То от много години, значи има така партньорство между вас, в смисъл вие в годините сте спомагали. Три лагера сме направили. Да, и само предна ръка играех и... Нали, подготовката ще отида в залата, ще тренираме, ще правим спаринг, има само предна ръка на матч игра. Е достатъчно. Обаче в един момент искам да играя, нали, да правя мачове за напред, си викам няма как да стане само предна ръка и викам дай ще пробвам да му опоня съм. И взе, че се получи и вече, нали, само това ми трябваше, това ми липсваше да намеря начин да мога да тренирам пълноценно. За мача, нали, сме го измислили, слагаме инжекция, адреналината. Да. Пере, слагаш си, загряваш хубаво, нали, ще го изкараш, нали, аз не ме притеснявам, дори да си чупя ръката, нали, да не дава Господ, ще го изкарам. Обаче филма беше и намерих ми това нещо, намерих начина, да, и почнах сутрин да си ходя да си тренирам там в фитнеса, къде си тренирам заедно и там с моят тренер Евгений Донев, бях прекъснал връзка като цяло и с всички, почнах ми да тренирам и... Вече, нали, главната причина да се задържа в Търново беше треньора ми Евгений Донев, защото той е един изключителен треньор, имам и късмета, както аз и Тинко да работим с един много голям специалист в тази сфера. И реших, че искам да продължа да играя бокс, тъй като съм намерил вече начин. И пак така ми се възродиха амбициите. Отделно, то, както, нали, ти каза с апетита извън. Да, отделно в личен план взехме си имот в едно село близо с моята приятелка. Тя си има бизнес, който там си върви много добре. Малко егоистично да я кажа, ай сега, нали... Заради мен да тръгнем. Зарежи го ела с мен в София, нали, на мен беше... Истината е, че ако съм тук в София, от гледна точка на спонсори съм почти убеден, че е доста по-добре, защото тук са повече хора с възможност, по-широко скорени, по-съботворени. Да. А аз в този фитнес, където работих, имаше хора, работих се с хора с възможности. Обаче така станаха нещата, че реших, нали, да си остана в Велико Търново и затова там с моят треньор седнахме, изговорихме си нещата, направихме си нещо като договор. Устен между мен и него. А и той сега... тежи много. Да, той тежи много и аз сега в момента Тинко свидетел, се отнасям доста професионално към всичко, което правя. Аз точно това ще ти кажа. Ти каза в едно от предишните си интервюта, че в такава форма до сега не си бил и очакваш да си в още по-добра форма. Гришта също го каза това нещо. Ние направихме много стабилен лагер на Белмекен, който много така... Аз като цяло не съм спирал да тренирам, откакто се върнах, иначе от начало имах много проблеми. Той, Тинко, знае много добре как направо съм имал случай, тренирам, играя, не мога да направя, имам чувството, че съм пълен бълък. Но сега с тях много си помогнахме, направихме изключително... Дете самочувствието пред това, с такива сериозни боксери, като тренираш. Да. И сега тук имаме още малко време да изпилим, да изострим. Един въпрос към Гришата. Как възстановявате след такива тежки тренировки? Защото ти малко и много и психически, и физически си обременен. Имаш нужда на масажи или ходите, някаква сауна? Разбира се, всяка неделя ти на първо място трябва да пиеш някакви добавки, които са разрешени. Защото след такива тежки тренировки няма как да се възстановиш. Малко или много организа в един момент, просто ще издъхне. Да. И всяка неделя, разбира се, имаме пълна почивка, ходим на масажи, на релакс, на сауни. Супер. Така че без тия неща невъзможно. И разбира се, и храната е много важна, от кое ядеш. То да, без достатъчно възстановяване се появяват и контузии. И точно това иска да питам ти как се чувстваш. Имаш ли контузии здравословно? В момента нямам никакви контузии след такива тежки тренировки, така че, както казах в Белмакен, един ден тичахме примерно 10 км, крос, след крос се връщаш. Кръгове един час,
такова и много тежки упражнения. Базова така физическа, добра подготовка. Така че чувстваме се наистина перфектно след 20 дена, като се върнахме тук. Мислихме, че може би да има малко вероятност да бъдем скапани заради тренировки, но чувстваме чувството е страхотно. Форма, че... То предполагам, че колкото повече време стоите там, толкова по-добре се чувствате. Не, разбира се, там задължително трябва да седиш 16-17, така че 20 дена задължително трябва да седиш и тогава се чувстваш перфектно. Да, и ние точно това, това сега... исках и да те питам. Ти си изявен доста така с добри крака, нали, доста си издържи с движението си с крака. Да, един от най-добрите боксери в България, които използват много крака и движение и го правиш много рундове, нали, не го правиш преди само първите два рунда, после да умалеш, да стъпиш, да такова. Смяташ ли, че това оръжие ще ти е едно от основните срещу Рой, защото предполагам той като е по-нисък ще търси близката дистанция да те намери? Разбира се, той няма техника, той при Рой до сега всичките матчове, не знам дали сте обърнали внимание, сте гледали, той се качва с някакви наистина боксови чували, застават и той си прави с тях каквото иска, той няма техника, няма никакви крака, застава на едно место, иска да се избие, всички знаят моята игра каква е. Хем имам много голяма техника, имам крака, която е уникална игра, имам и бързина и силен удар, както Рой. Също така издръжливо, защото си го казал много пъти в мачо. Рой казал в едното интервю, че аз нямам силен удар, така че... С малките ръкавички няма как да нямаш силен удар. Моето оръжие е много. Техника, крака, бързина, силен удар. Така че... Уверен си в качествата си и смяташ, че няма никакъв... Еми като един боксер абсолютно имам възможността да имам от всичките посоки, имам всички плюсове, което е за мене. Така че това ще го покажем на 2 юни, наистина. Гриша, като се заговорихме за добавки, има някаква клауза май във вашия договор за допинг контрол. Да. Имаше ли до сега такъв контрол? Ами, защото доколкото разбрах е преди срещата и след евентуално след това трябваше отново. Трябваше да имаме, нещо се забавиха, не знам какво се случи. Така че тази седмица това е първата допинг, проба. Да, и втората ще бъде на самия матч. Без значение дали си бил или си загубил, задължително и на двамата ще ни вземат допинг. А ти как с килограмите? Спазваш ли някакъв специален хранителен режим? Предполагам не си позволяваш сладки такива неща. Принципно обичам всичко да ям, да, но тук вече от 2 месеца съм с специален режим. Има специален човек, който се занимава с супер, това е много професионално. Така че да, и се чувствам, затова се чувствам този път наистина. А гледах, че ти си на 2 кг от сварафедешката категория или нещо такова. Еми, преди да се качиме в Белмакен бях 84 кг, да. Винаги седа на тия килограми, но сега в момента съм 78 кг. Супер. Да, и ги паза тия килограми, така че като я... Тренираш си в тези килограми, най-вероятно и на срещата ще си горе долу около тези килограми. Еми, не, най-вероятно на... Малко по-тежък. Да, много по-тежък съм, некъде 80-81. Макс, там ли се чувстваш най-добре? Еми да, винаги когато свалям килограми на 76, след това гледам да ваксвам 82 килограма. Ти в аматьорският бокс играл на тия килограми добре, 75-81, нещо такова, нали така? 64, 69 и 75 съм играл в аматьорски. И заради това гледам после да ваксвам, знаеш, че на един боксер като качваш килограмите, много е важно как ще качиш, как ще качиш, защото аз винаги след кантара ям, примерно през 2 часа ям, да може постепенно да си да качам. Да се освоя правилно храна. Разбира се, защото ако седнам като прасе да ям на 2 или 3 пъти да кача 6 кила, просто няма да мога да ходя на ринг. Ще е тежко, да. И заради това много е важно след това и храната как ще го качиш и затова качвам. Да, а то всъщност правилно, тогава да може... и този професионалист, който работиш, той пак ще подготви рехидратацията. Разбира се, да може организа да го приема това, което съм го... Максимално добре. А кое те мотивира да продължаваш да тренираш, да спортуваш, да трупаш нови успехи, защото е трудно. Ето, както вие казахте, били сте 20 дни на Белмекен, на лагер, малко е антисоциално там, няма много хора, няма какво толкова да се прави, само тренираш, спиш, ядеш и не е за всеки, не е много лесно. Сега, както всички знаят, аз 10 години наистина прекъсвах и гледах мои приятели, играеха и правеха това, което правят ех удоволствие. Всички знаят, че аз от дете тренирам бокс и това ми е наистина вътре в кръвта и това го харесвам да го направим и ми харесва, когато излизам да гледам залата направо гърми, защото са дошли от целия свят, както се казва, от насякъде от цяла България идват и да ме подкрепят да гледат и това нещо ми прави удоволствие, хората да са щастливи да гледат и да се забавляват по този начин, както аз ги правим, така че това ми прави голямо удоволствие да кача на ринга и да дам всичко от себе си.
Тоест, жертвите, които правиш приемно към семейство, приятели и така нататък, си заслужават. Еми, разбира се, семейството на първо място, те винаги, винаги са до мене и лошото, и доброто, защото на всяка една среща винаги има подготовки. Лишавам се от семейството, това най-важното, жена ми и детето да са до мене, и да. Когато 20 дена не мога да се видим, така че трудно. Както на мене ми е трудно, така и на тех, но въпреки на това има защо го правим, защото цялата кауза правим да мога всички да се щастливи. То е много хубаво, че срещаш разбиране от тях също, да, че те подкрепят така във всеки момент. Разбира се, има много голяма подкрепа, както от моето семейство. И така от моят приятел, господин Велко Руйков, както доста много спонсори, да не кажа, подменя много, да. Са, да, над 10 човека, които ме подкрепят и винаги вярват в мене, наистина, на какво съм способен и ме помагат, така че за което съм много благодарен. А това не е ли много голяма отговорност върху твоите плещи, защото ти имаш и много фенове, това въздейства ли ти по някакъв начин, нали? Всички очакват ти да спечелиш. Разбира се, сега на 2 юни ще покажем отново колко много фенове имам и както нашите брати от сектор Б, така че... А това въздейства ли ти психически по някакъв начин? Притеснен ли си малко така, като има толкова много очаквания? По-скоро може би те мотивира. Точно така, мотивираме това нещо. Нямам търпение да може пореден път да ги докажем защо трябва с мене да се радват и да се гордеят. И на тях така, и на себе си може би, защото също да се докажеш на себе си. Ти си го доказваш на себе си, всъщност кой си, и по този начин показвам и на тех. Да. И хората по този начин наистина се гордеят с тебе, да, че познаваш. Даваш личен пример и хората... Ама, разбира се, на всичките даваш един пример, защото сега знаят хората. Моят случай е много тежък. През много трудност съм минал, така че за един... За доста шампиони знам, които са минали през такива трудности. И това нещо те прави много по-силен, защото в бокса не иска само да си добър, техничен и това ти е достатъчно. Той иска да имаш характер, иска да имаш сърце, иска да имаш воля за всяко да наситува, защото в бокс има доста трудности и трябва да продолееш тия работи. И аз мислям, че съм се продолял всички трудности и това нещо, да. Разбира се, това нещо ми прави. А то там идва и самоувереността и вече знаеш, че като излезеш на ринга някакво остане, защото като си преминал през всички тези работи, ти си толкова кален, че нищо не може да стреса. Така, ти когато минаваш през доста трудности, ти просто къде знаеш, че си непобеден, разбира се, знаеш, че си най-силна и вярваш в себе си, защото не е нужно само да вярваш и да мислиш, че можеш да го направиш нещо, което психически, вътрешно, той няма да те позволи ти да го направиш. Ти трябва да си минал през това нещо. Да, когато минаваш това нещо, знаеш, че няма какво да те бута, така че вървиш напред и вярваш в себе си. Точно, точно така. Добре, още нещо искам да те питам. Вече подписахте официално договора. Клаузата, победителя взима всичко, това как ти влияе? Притеснява ли те по някакъв начин или те мотивира? Разбира се, няма как да ме притеснява. Аз го оставих това приложение да може... Тоест ти си го поставил условията. Да, условията, всичките условия, които в този матч, разбира се, като шампион аз го поставих, защото най-редно е така. Абсолютно. Аз с него няма защо да играем, освен да играем за пари. На всичките съм казал, всички знаят. И... Така че и самия Любен Джубрил, организатора на Макс Файт, и той при 2 дена на конференцията и той каза точно същите думи, че аз от него няма какво да печелям. Аз единственото трябва да играем, да печелям пари от него. И заради това така направих победителя да взема абсолютно всичко. Тоест ти толкова много вярваш в победата си, че въобще всички не подлагаш под съмнение. Да. Всички знаят кое е победителя. А ние питахме Рой, той каза, че има и клауза за реванш. Няма реванш. Няма ли така? Как така? Излизам да го газам, да го преключвам кариерата му, няма реванш. Не виждам... Единичен марш. Разбира се, не виждам защо трябва да има реванш. Да. А един въпрос към Здравко. Владо в едно от интервютата си каза, че неговия опит в Англия би му помогнал в матчът срещу теб. Ти какво мислиш за това нещо? Той е играл на турнира BoxRec с Зак Чели. Той е доста така сериозен боксер. Има мачове във Франция, в Англия и то по-дълги мачове, 8-10 рунда. Ти не си играл до сега, доколкото знам, 8-10 рунда. Мислиш ли, че това би му помогнало до някаква степен? За тази гледна точка, може би той има предимство като опит в професионалния бокс, защото да, както каза, ти играл в Англия, тренирал той там, май от там почва профи кариера. Да, той в Англия започва. И има, да, аз не съм играл повече 6 рунда, той е играл с сериозни боксери, осмици. Но пък ти си вице-европейски шампион за младежи, ако не се лъжи. Имаш доста успехи в България и на аматьорско ниво. Стал сигурно над 10 пъти шампион на България. 15. Това, че, да, може би и повече. Така че това е също много голям
опит. Да. Имам аз, нали, главно моя опит е при аматьорите. Като професионалист нямам чак толкова с опит. Но не ме притеснява нищо в момента, се готвя сериозно. А ти в твоето интервю каза така на боксов език, че той е доста крив. Нали, това нещо притеснява ли те? Ти също си крив, бих казал, защото си обратен гард, нали? Доста нестандартно. Колко хора от нас в една зала процентно съотношение на нормален обратен гард, знаеш какво има. Двама-трима човека максимум в една зала, които са обратен гард. Би ли ти дало някакво предимство това нещо, че боксираш от обратна бойна стойка? Може би да, да. В принцип, моят обратен гард, винаги съм с един ход, да кажем, напред. Ако успееш да го наложиш. Да, успея, да. Ако аз успея да се наложа играта, както трябва, аз не виждам Владовско може да ми се противопостави. Не го подценявам, матчът е сериозен. Знам, че той го е взел много сериозно. Това е за два мани. Това е... То най-хубавото нещо е, че всичките тренирате супер усилено и просто ще е някакво зрелище в двата мача. Точно всичките не, ама ние мога да кажем, че тренираме усилено, защото ние наистина очакваме, че и те ще се качат в Белмакен, защото всичките знаят самата Белмакен база. Те може би са нямали финансовата възможност, според мен, или нещо такова, въпреки че... Или може би, когато са видели, че вие сте там, всеки ден се качаш. Няма значение, аз не виждам. Няма да ги биеме там, така че ще чакаме на риха да ги биеме. Но беше редно наистина, защото ние сме топ боксьори и когато играеш с топ боксьор, ти си дължен да вземеш най-сигурните, най-100%-овата подготовка от тебе да направиш наистина, да мога да си готов, защото не може тук в София да тренираш в самите зали, когато винаги държиш нивото и да мислиш, че ще успееш нещо да правиш. Че нещо се прави. Трябва да се излизаш от зоната на комфорт. Да. Аз точно това ще да те питам, а какво доверие ти вдъхва това, че тренираш с едни от най-добрите професионални боксери, също Тинко Банабаков тренира в твоята зала, Марио Найденов, той доста тежко така удря, даже в една от последните тренировки, така като ви гледах. Да, много, ден прахме много. Много сериозна тренировка, да, с Мартин Иванов, който е голям темповак, много кораво момче. И в нашата зала си имаме, ние сме на ниво. Точно, зато вашите спаринги са по-тежки, отколкото мачовете обикновено. Знаеш как е, който е идвал в нашата зала, знае, че при нас винаги се тренира, къде се вика, на 100%. Почти винаги на упражнения свободна игра, те са си като спаринги. Даже като мачове. Да, като мачове, да. Това на Луна... Това нас надрасва много, може би нашия клуб с това е известен, че може дори да загуби някой от нашите момчета, но излизат винаги подготвени физически и си остават сърцето на ринга. Технически, да, аматьорите са също добри, професионалните боксери също са на много високо ниво. А ти имаш ли възможност да направиш някой спаринг с Стефани Койков? Ами с Стефани Койков имах възможност, само когато се завръщах, правихме един път и това само свободна предна ръка. Да. Отдавна с него не съм играл, аз винаги съм бил по-лег, винаги сега сме на едни кила, се радвам той. Просто за опит, защото скоро... той имаше мач с Антони Ярти, така да, на доста високо ниво. Да, надявам се, че той сега от нашия клуб, както знаете, вече се тренирам в Германия, вече сме и на едни кила, аз и вече мога да си правя спаринги пълноценно, тъй че се надявам като идва и да си помагаме с него, защото също той е доста опасен боксер. Корав. А някоя интересна история от Белмекен имате ли да разкажете или само тренировки и обзето? Всеки ден походи до зъбчето. Еми един ден на зъбчето се качвахме и други ден 10 км тичихме. Да, зъбчето аз накрая последните 2-3 пъти не го качих. Имаше по 1 метър сняг, така че горе... А вие и плувахте, нещо много интересно. Да, повече пеше плувах. И аз плувахме. Ама към дъното. Плувах, да, малко салта правих. Супер, забавлявали сте се. Не, добре беше, да. Но обаче за първи път аз съм бил... Сега за четвърти път имам на Белмекен. Винаги януар месец, като съм в хубаво, е било пълно с други спортисти, а сега нямаше почти да бяхме сам. Доста спокойно, чак малко отекчително беше. Да, аз точно това ви казах преди малко, че сигурно е било много трудно, като няма хора, като правиш всеки ден. Но Белмекен е много, много важно нещо. Аз сам искам да благодаря тук на моите спонсори, които ми помогнаха за Белмекен, най-вече на господин Даниел Михов, който в момента седи зад мене. Аз нямам много спонсори, но пак съм благодарен. Надявам се след тази победа, дай Боже да я постигна, да покажа, ако съм способен да разгърна потенциала си на ринга.
да видят всъщност моя потенциал, моя капацитет, защото моя капацитет е доста голям. Аз усещам, че мога да се развия на световно ниво. Това е много голяма възможност да. И за вас двамата, да. Така че... Много е важно да има подкрепа финансова, да... Както знаете, да. За да сте максимално концентрирани само да. Върху тренировъчния процес. Да, аз в момента съм свободал, но не ми е лесно, често казано. Но съм избрал, че това ще е моят път и съм сигурен, че с успехите ще поставите да. Другите. Пожелаваме ти успех. Да. Ние задавахме и същия въпрос и към другите момчета. Занимавате ли си с нещо отделно, освен работите спорта, като ли, да си подкрепяте, само... нали, примерно да си купувате добавки и така нататък, защото, както знаете, финансово в България е много трудно да се правиш само с бокс. Трябва да имаш спонсори, но да. Е много трудно да намериш спонсори, защото... И би... Така е, да, не може... Аз, както знаеш, имам си залишка, воя с тренировки, не е нещо, кое знае, кое лято си... Действам по морето, си имам едно нещо като бизнес, че и това ми е, и бокса е от спонсора, и това е. Да. Това е, което, нали, винаги мога да работя нещо, ама сега съм решил, че ще играя бокс. И на 40 години мога да бачкаме и да правим да, неща, сега ни времето да играем бокс. Искам да благодаря аз на моите спонсори, да, имам доста спонсори, доста ме помагат наистина, за което да може да осигурям абсолютно всяко едно нещо, което ми е необходимо. Да благодаря и за добавките, които ми дават, защото имам възможността да имам спонсор, което няма нужда да дам пари да купувам, ми дават подходящите добавки, така че останалото време наистина и аз работя, но от поне до петък работя, но това не ми пречи да спрем да тренирам, след винаги след работа задължително отивам да тренирам, но когато имам мачове, разбира се, се концентрираш максимално. Да, работата ми се спират и почвам по един месец, по два месеца без да работим и почвам само подготовки, така че за което съм благодарен. Това е хубаво да имаш тази възможност, нали? Повечето от хората няма такава възможност. Затова ги правим всъщност и тия подкасти, нали, искаме да... Да може да се популяризират. Да, важно е да... Много е важно според мен и в къде си той е в София, пък и игрищата си... Си разпозна, да, и неговата история, така че доста хора са... Важно и желание да има, защото ако няма желание, не става. Но когато има желание и да работиш и да искаш да тренираш, точно, така че... И си гледам от понеделник до събота, гледам да си тренирам, само неделя ми е почивен ден, да мога да обърна внимание на семейството. И трябва да обърна малко много и на техло внимание. Абсолютно. То е извинение, всеки може да се намери, намерите начин и действа. Разбира се, винаги, затова гледам в свободното време, винаги гледам да съм с моето семейство навсякъде, така че. Както знаете, тук като цяло в България, аз освен футбол не знам къде да се наливат така повече пари. Да. Ние играеме, не е лъжа, не ме е странно така, ние се биеме. Почти за без пари. Ако не са спонсорите, не сме загубени. Те хората сигурно се мислят, че късата професионални боксери изкарват. Да, мислят си, хората сега разпознават на всякъде, отиваме, нали, и на мен вече взе, често им се случва на всякъде, къде отива из цяла България, ама разпознават хора, случва се някой да дойде, нали. Нали, това е удовлетворението от цялата работа, която правим, нали, спорта, постиженията, хората, виждат, че се радват. Но въпросът е, че само ние се знаем как се справим. Ето не плаща сметки. Да, да, не мога ти да в магазина да дам медал, е да кажа, дай ми един хляб. В един степен, като влезеш вече наистина, като той каза, в топ 10, топ 20, топ 50, да, и в чужбина вече. И да в топ 100 да влезеш, там вече се очаква наистина много голям, сериозни пари, нали. Да. Ние се бориме тук, наистина ти трябва да направиш някакви победи и да мога да влезеш, да покажеш всъщност колко си добър, да мога да влезеш в ранглиста по-напред, така че влезеш ли по-напред, вече наистина ние се бориме да може да... Да вървим много напред и да играем за големи пари. Да, така, точно че големите това е. Пари са там. Затова, примерно, ние се говорим за това. Да, аз примерно вече съм с доста така добър рейтинг. В момента мога преспокойно дори да кажа край, да ходя да играя в чужбина. Мога да си изкарам наистина доста хубава пари, защото вече съм направил нужния рейтинг, но моята цел е още по-висока. Аз искам да стигна до някой мач за европейска титула, истинска европейска титула, сериозна топ 50, топ 20 и съответно в един момент, когато искам да извлека максимум от цялата си кариера, в един момент, ако дойде време, нали, да губиш, да заставам срещу сериозни боксери, да сумата да се заслужава. Да знам, че в един момент съм приключил и кажа, ей, аз играх бокс, ама аз си оправих живота с това нещо. Семейството ми, всичко ми е подсигурен. Ето както Стефани приема игра с Антониар, това е много голяма възможност, много голямо събитие, така че... Така е, да.
Така е. Такива мачове предполагам гоните на... Да, гоним, но искам да натрупам още опит. Честно казвам, сега ако ми скочи някой матч срещу... Няма, не че няма го направя от страх или нещо такова, защото аз съм млад още, имам още да натрупам опит. И стъпка по бизнес гледна точка. Да, да, искам да си, да, да си градя, искам да... И аз нямам загуба това, което е... Да. Ти с 12 победи и прави много по... Това те прави да, много по-скъп на мен, ми го обяснява моя менеджер, как тук е една въпрос на световна шампионка. Вика, тя световна шампионка, аз не мога да я продам, не мога да изкараме матч за пари, а тия, които примерно не са с колани, пак са с хубава статистика без загуби, вземат повече пари. По-атрактивно и прямо и като нямаш загуба. Аз точно това си бях говорил даже с треньорът на грижата с Веско, че много ми харесва как той те изгражда. Постепенно, не бързате, в годините и просто поставили сте с някаква цел, която преследвате. Това е важно да имаш да, подходящия човек, наистина да се грижи за тебе, не да те използва като жертва. Да. Много е важно. Разбира се. Много е важно да има симбиоза. Аз слушам, това ще му кажа, че има не трябва само да се гледа симбиоза като... има. Вие от колко години работите заедно? 3 години вече сме заедно. А то е се познаваме от 20 години. Супер, бях прочел някъде в някаква статия. Мисля, че голямата ви цел е да отидете до мач с Канело. Смяташ ли, че това е реалистично? Да. И примерно, ако стигнеш до мач с Канело, смяташ, че можеш да го изненадаш по някакъв начин? Все пак той е супер опитен боксер, играл с всичките номера едно в света. Така е, защо най-бокса знаеш, че един удар решава всичко. И аз съм класа боксер и той е много класа боксер, така че моята мечта наистина, той ми е любимец. То само да стигнеш до тази сцена е нещо, което нали не повторим. Точно, точно и заради това той ми е любимец и наистина съм оставил цел да направим, докато имам възможността наистина да стигнам до там, така че надявам се да стигна. Голяма. Това е много хубаво, че се поставяте така високи цели, а не просто... Да сте разпознаваеми, да речем, само в България и да. На това нещо да разчитам. Някой, ако си мисли, че аз лично за себе си, аз казвам, че ако си мисли, че се заблуждава лично за мен, че аз искам да бъда боксер тук за България, ме за България вече ме знаят, искам сега да си постигна тази титула. И дай Боже да имам късмета да подпиша договор с някой промоутър, който да... който да инвестира в мене и да може да ме... Просто хората трябва да разберат, че нещата се случват по-постепенно, бавно и да се взимат правилни решения в определени моменти. Така е, нещата няма как да се случат от днес до днес, така че всичко е постепенно. Даже... И ти от себе си трябва да дадеш всичко и да мога да получат нещата, така че и човек малко много трябва да вярва, че нещата ще се случат, защото когато не вярваш, няма как да получат. Ти няма да я дадеш 100%, защото ти вътрешно като се съмняваш в себе си. Да, аз искам, често казвам, ако спечеля, дай Боже, тази титула, след това се фокусирам само с чужденци да играя, да се градя, да дигам още повече като цяло. Ако бия Владо, като цяло не виждам какво правя. Нали, нямам някакви други противници, които съм се фокусирал върху тях, просто той Владо ма... Предизвика, пък и аз исках титулата, нали, стъпка по стъпка, искам първо българска титула, след това някоя чуждестранна и смятам, че аз съм един, как да кажа, един, един проект, който... Перспектива. Да, да, който съм и е сега един промоутър за Махвай ме, няма да тръгне от нулата, защото ако направят с победа още някой друга, ще съм с титула, ще съм примерно 14-15 на 0. Да. И ако имам късмета, е сега един промоутър ще каже това момче, инвестирам в него, правим още 4-5 мача. Някой голям после... Да, дай Боже да стана 20 на 0 и скачам вече с... То също за нашите зрители повечето не знаят, нали, но ако спечелиш случайно тази титла, нали, искаш да играеш чужденци, обикновено нещата тук в България се случват последния начин. Ти трябва да извадиш пари, за да платиш пари на някой чужденец, за да дойде той да играе, защото той иначе няма... Няма да иска да се навиза без пари да идва да играе. Затова нали? Трябва промоутър. Затова го обясняваме на зрителите, че не може какъв няма менеджер. Трябва да има промоутър. В България няма промоутър. В България има един промоутър, който е Ивайл Гоцев. Той не е в България, той е в Щатите. Промоутърите са тези, които правят гала вечер, валят парите, инвестират и правят всичко. Това е... Та и хората трябва да знаят, че когато нас ни канат в чужбина да играем, сега как са ни канали, те ни дават, те ни осигуряват принцип, да. Самолетни билети,
Да, осигуряват ни хотел и осигуряват самата пари. И ни подсигуряват по-сигурно загубата. И всичко ни осигуряват. Както то, ние ги викаме чуждаци тук и ние трябва да ги осигуряме всичко, така че... Да, бе, Здравко, но виж при Тинко как го викнаха преди месец, да, месец и нещо и направи много голяма победа. Да, но той беше много убедителен. Казвам, да, ако да, примерно... Би, е близък матча. Моя първи матч в Швейцария, аз го пръснах, дадоха ми равен. Аз това въобще не беше равен, ама аз съм благодарен, все пак съм все още, още не. Затова казвам пак, като имаш промоутър, отиваш прямо в чужбина, ама за тебе седи тос, примерно иди си кой промоутър и има си някакво съображение. Прямо отиват и играете в някоя държава, прямо може да играете в Гърция, турчини, българи, неутрално, имаш си промоутър, който седи зад тебе и там да, вече не влияят съдите, ами гледат по-чисто. Знаеш ли според мен какво е много голям проблем, примерно за българските боксери, че не могат да се промотират себе си, да са по-разпознаваеми, ето примерно както Гришта с неговия треньор организираха голяма гала. Ти си продал над 800 билета или нещо, така, откъв, над 1000 билета. В Англия обикновено, Здравко, аз доколкото знам, като правят някаква гала, всеки един от боксерите, които участват, продават билети, за да могат да осигурят своя собствен хонорар и да изкарат някакви пари за организаторите. Така че, според мен е много важно момчетата да се научат как да продават себе си. Да, както аз в момента съм на този принцип и съм продал всичко точно за миг. Така, точно мога така, продам една камара пък. Точно това ще ви кажа, че е много хубаво, така че вие имате голяма фен база, която сте изградили естествено с времето и може да разчитате да, на тях. Аз... Вие двамата може да напълните Арена Армез без никакъв проблем, да, ако играете много... с някакви чужденци. Другата ми е една от мечтите, извинявай, че така те прекъсвам. То много може да си говорим цял ден. Да, много искам до края на годината също, дали ще се осъществи, не знам, след съответна победа да съм здрав всичко, да играя примерно за такава титла в моя град, в Велико Търново, в спортната зала. Да, много хубаво, да. Мисля, аз винаги съм мислил, вярвам, че ако се направи една добра организация, да е и Тинко да играе нашите момчета, които всички напознават Марто, в Велико Търново, да, мен и Тинко напознават вече в цяла България. Смятам, че залата ще се пръсне по шеловете. С един хубав маркетинг, с един хубави такива подкаст. То имаше някаква такава идея, мисля, трябва да правят гала на Царевец дори или нещо. Да, трябваше да се бия тогава. Последния момент пропадна. Аз тогава след първата операция, то беше чудо. Тогава аз как бях се подготвил. И двамата се готвихме с него тогава, да, и беше доста грамотясно небе, когато ни казаха, нали, че няма да има гала, ние вече 2-3 месеца сме тренирали. Това най-лошо. Много кофти, да, защото си изразходваш тялото. Разбира се, ти си психически се подготвил на 100% и в един момент ти каза, че отпада среща и... Общо, взето така ми се случи, нали, декември месец. Режи сърцето. Да, да, много е. Декември месец, нали, трябваше да играя с Грека, който също беше в менеджера, нали, и той се контузи. Много и аз лошо така бях спръгнал надъхан вече. Тренираме в последната фаза и две седмици преди това, като така той се контузи, лошо, че почнаха търсени на противници. Гриша, какво ви предстои в следващите седмици? То не остава много време, около 15-16 дни остават. От понеделник оставаме още една седмица спаринги. После намалята темпото. И да, разбира се, и след това вече само килограми. Възстановяваме. По-кратки ударни тренировки. Чакаме 2 юни. Да покажете. Да покажем най-доброто, разбира се. Пожелаваме ви успехи на двамата и благодарим за гостуването и, всичко добро. Мерси, благодарим. Благодарим. Пожелавам ви успехи и аз. Мерси. Благодаря. И на тебе ти желаем успехи. Мерси.